Здравейте, хора! Днеска представих си един сценарий. Значи един случай, в който ако се наложи за много дълго време да съм навън и няма откъде да си добивам с запалими, примерно кибрити, запалки и така нататък, какво би взел с мен? Това е сценарий, който най-вероятно няма да се случи, но все пак измисляме разни неща за самите идеи и за развиването на хоби. И затова съм си подготвил, дето го наричат Fire Pit. Това нещо лесно се побира в джоба. Не е водоустойчиво. Но пък мисля, че нещата да са вътре и да се намократ не е голяма работа. Но по принцип, тъй като съм пушач, винаги държа в себе си запалка, не си запаля цигарите, така че и запалка имам в джоба и така нататък. И включително ако ида в гората, имам си един магнезиева запалка, която ми е вече 5 или 6 години. Не я ползвам много, но рядко я ползвам даже. Но пак тази си върви с ножа. Още не съм измислил как да си я закача тук, но ще й направя джоб или нещо, да се върват заедно. Ножа общо взето е... Се оправя камерата само. Така, мисля, че така се вижда хубаво. Ножа общо взето е един стар нож, той ми е любим. Направих му кълъвка, кожена кълъвка, която се побира идеално. Така съм я направил, че да не мога да пада. Да не пада, но все пак трябва да му направя едно за колана, един джоб тук. И мога да си го нося навътре, въпреки че малко тежи, не? Но остава. Така че тия две неща принципно върват заедно. Така че това е един от начините да си запаля огън, когато не съм на зор. Но ако съм на зор и трябва бързо да запаля, и ще използвам запалката. Когато си в ситуация, в която нещо паднал си във вода, студено време и намокрил се целия, трябва да запалиш огън, трябва да загрееш, трябва да си сушиш дрехите и така нататък. Тогава няма смисъл да се въртим и да палим с неща, които може да ни забавят. Е, тогава ползваме запалката и като имаш, така че бързо да се запали огъня и да не се мотаем толкова много. Така, другото, което е, имам тази кутия, която си правя чарко, този път съм сложил памук. Днес като се прибера, си ги подготвя, защото ги свърших. Си е мани, постоянно да страхаш и да палиш. Другото, което казах, че се прибере джоба, е тази кутия, която мисля, че има повече от необходимо за запалене на огън, за, мога да кажем, за много дълъг период от време, ако не е за винаги. Тук съм я хванал с два ластика здрави. Сега ще отварям кутията. Самата кутия метална, която мога да използвам също, ясно не знам за какво, но по принцип си е за Fire Kit. Така, почвам от началото. Искам да видите всички. Отгоре има малко памук, за да уме кути. Памук. После имам две напоени с смола пръчки. Те са много полезни и колят за много дълго време. След това естествено запалка, най-обикновена запалка. В принцип тази, значи ако сме в ситуация, която примерно, да кажем, за цял месец трябва да сме на фънка, няма да паля с запалката, освен ако не е за, в смисъл, много спешно била. После имам магнезиева запалка една, тя не е от най-дебелите, но е добра, купи.
Хелп интернет. Добра цена. Дава много добра искра и може да се запали лесно с нея. После имам дъното, имам памук напоен с вазелин. Изпробвах го. Значи той гори за много дълго време. Много дълго време и е много добро. Това нещо се пази за случаите, в който всичко е мокро около мене и няма какво да помага. Това нещо помага много, защото те са 5 бройки, тук съм ги завил. Помага страшно много, защото гори много дълго време. Със съчетание с други неща и се запали бързо. Също мога да го запаля с магнезиевата запалка лесно. Лесно и бързо, не отнема много време. И мисля, че е полезно всеки човек да има няколко бройки и такива. Памук. Същия този кръгъл памук, слагаш вазелин точно и ефтин и завиваш. Така и пъхаш в трубата. И се събират 5 бройки тази труба, мога да направиш 20, ако искаш, мога да ги режа на 2 и стават 10 бройки. Е задължително цялото да го използвам. И така. Сега за по-дълъг период, защото не знаем, да кажем, че в моят случай. Окей, да кажем, че цивилизацията рухва, извънземните са дошли. Така, извинявам се за прекъсването. Забравих къде бях стигнал. Но няма значение. Сега, магнезиева запалка, супер. Да, говорих за това, какво може да се случи. И аз не знам истината, какво може да се случи. Другото, което има в тази кутия, канап, той е хубаво бързо се пали. И е полезно. За всякакви работи. Другото, което е Flint and Steel, който е кремък и желязо. Няма много големи парчета кремък, само този съм сложил вътре, защото смятам, че около нас е пълна. Нямам нужда да напълня кутията, а имам няколко парчета, даже имам едно малко по-голямо, си го пазя, така да си реша си прави острията и разни работи. И кутията, която пазя, сега няма нищо празна, но която пазя принципно, като направя помока, го подготвя, сложа няколко парчета тук, да съм и под ръка, в кутията готови. И естествено, винаги мога да използвам тази кутия, да направя нови материали за горене. И така. Това е за сега. Значи смятам, че това е повече от достатъчно за много дълъг период от време за палене на огън. Особено като имам магнезиева запалка, особено като имам и още една към ножа. Мисля, че е предостатъчно и за 6 месеца, и за една година, и повече. Така че не съм взел кибрид, не смятам, че е необходим кибрита. Мисля, че няма толкова нужда да нося и кибрид, и запалка, и магнезиева запалка, и самата работа към нея. Мисля, че е достатъчно. И окей. Това е за сега, за следващия път. Благодаря ви, че гледате. Моля, лайквайте, коментирайте въпроси, ако има критики, ако има, също бих се радвал. Значи, грешки със сигурност имам много неща, които трябва да оправя. С ваша помощ ще мога да ги оправя. И субскрайбайте. И както казах, ако някой има нужда от нещо, дето му липсва, не може да си го позволи или няма около тях. Такива. Винаги може да ми пише на лични и аз с удоволствие бих помогнал на младите, които искат да научат, имат такова хобби и искат да научат разни неща. И да се занимават повече с природата, да ходят. Естествено, знам, че нямаме време много да се занимаваме, но пък един ден седмицата да сме в гората или да сме някъде с природата, не е лошо. Не е лошо. И голямо удоволствие и забавление човек
да използва нестандартни вече методи за и да пали огън и се направи някакви такива инструменти, примитивни и така нататък. Много, много голямо удоволствие. Голямо удоволствие си е занимавка и е хоби. И по-добре, отколкото се чуем какво правим или я зяпаме цял ден само с компютрите и така нататък. Цяла седмица си зяпаме по компютрите. Един ден може да си дадем на природата. Благодаря ви и се видим другия път.